Искам да обявя среща с един човек, среща, която беше едно от най-необикновените преживявания в живота ми. Наричали са го най-обожаваният, най-опасният и най-мразеният човек на Балканите. Той превръща ВМРО в най-мощния и смъртоносен апарат в света. Несломимата му организация, това са цитати от негови съвременници, се опира на широко народна подкрепа в България и в Македония, които за него винаги са били нещо единно. Единственото телевизионно интервю, правено изобщо с Иван Ванче Михайлов, взех в Рим на 23 май 1990 година. Сега, когато нашите първенци най-после взеха да говорят по-ясно за Македония и за отношенията ни с Скопие изобщо, интервюто с Иван Михайлов звучи стряскащо на време. Много измислици са написани за македонското движение, нали? Знам, че не мога да се записали. Ако не да почнем от Сърбия, нали? Цял ковш. Там вестници, книги и против нас, а всичко е против. Преди всичко, че няма българи. Че аз фалшифицирам, като казвам, че съм българин. Те ме изкарат сърбин, значи. Преди всичко е сърбско там, според те. И не е едно. До 100 не трябва да ги броиш. По нещо и гърците, но не толкова гърците. Гърците сега не казват на сърбите. Македонците казват. Български македонци са българи, казват. Вие кай нарочи с Африка македонска нация. Такава нация няма. Гърците сега днес. Това те са подръжат. Те са българи, но не знаме как. Българи. Не ги отричат. Мерин в Косов, всекъде, Серес, българи. България сега от кое време е известна на света. Турците, тиди в Хето в Цареград. Гледам битията, господа, учени се правят от Скопия. Тук държи там си, Абрекелин ще си казвам. Защо ви е страх да тук така от Цареград? Няма мръднете най-близко Цареград, няма нужда от много Масрав. Защото близо е. Бръкнете от тежките музеи, библиотеки, архиви. На всяка кралска Македония българи. Те си имат още списъците за преброяванията на националния пост. Това, което казаха, нуфус, е документ, като кръщено свидетелство, ама то е едно свидетелство, че си гражданин. Турски имате ли това и това. Документ. Листа карта, голям лист. Всичките тези документи за всеко лице, всеко село, всеки си го има, всичкото е българ. Ето сте държавите за учени, за архиви, за връзки. Той го царга до вас, разходете се, бръкнете в който искате долап техни библиотеки и гледате за некое Костовско село, за некое Комранско село, всичко село, за градата да говорим пък, нали? Всичко ще е писано и описано от данъчната система, нали, има архив тази. Само българи. Но той ще на ум не му идва да измисля. Македонска нация. Виж, той ще на ум не е усетил такова нещо. Да. И те за това не отиват в Цареград. Защото кой отдел да бръкнат, нали? За Македония само български червен. Да. Никога скопските кавички учени не стъпват в Цареград. И цялата миграция в България, що е, некои Варна живеят, некои Плевенско живеят, некои село Варненско. Не са българи. Македонци били. Те ще искат нова нация да правят. Те, които се продали вече. То са техни агитации. Ако некой не е як по дух национално, не, какво и цигани да каже. Ако плащат некой. Ама и за ВМРО са написани много небивалици, нали? Откакто съществува. Още от турско. Сърската пропаганда от турско. Като главната сила християнска против турския режим, Македония, българска,
Тогава общото, нали, се служи. Изкарат народа. Сръбски и прочие, и прочие. Покрай многото правилни работи, има много килослъци, много глупости, дети. Некъде и приятелски всяка. Да. Какво имате предвид? Дрази среди има. От комунистическата партия са псали на времето. Понеже ние още от тогава нямаме да го разположение като партия, понеже. С партия нямаме работа. Вие чувствате ли се грешен за нещо? Виновен за нещо? Бе. Най-много се чувствам в това, че нищо особено не се мога да направя за Македония, за поробените. Нещо по-особено да е. За друго, не съм си поставил никакви други задачи. Те им изневерих или ме мързех, то мързъл не направих. Само сега на тази идейна база, ако мога да се каже вина, и аз имам вина. Всички, които не сме успели да осигурим на Македония българщината, има известна вина. Чак до министрите в България, които водеха и войните, и политиката, и прочее. А доволен ли сте от живота си, от това, което постигнахте? Да, всъщност, понеже не е постигнато това, което искаме за българщината в Македония, още не. Естествено, не съм доволен. Донекъде съм доволен, ще се нас да нещо, че смятам, че донекъде съм се изпълнявал дълга. Не 100 на 100, понеже не зависят от мен всички обстоятелства. Трябва ти да ги побеждаваш обстоятелствата. Не са ти взела и ти ги използваш. Ами ти търсиш и ти ги побеждаваш. А тези обстоятелства са свързани с хора, с обстановки, с власти, с всевъзможни работи. Но що Македония, българщината, българското им, нали, не царува, бих казал, че не ми се спича, като мисля по това. Ще толкова жертви в България. 3 войни води. И прочее, и прочее. И до там тогава България. Дойдоха работи си. Не можеш ти сега в Скопие. Свободно как си българин. Мъчно ли е за България? За България? Да. И България за мен няма разлика между България и Македония. Това за мен цялата е България. Да повторя, вижте колко жал има в думите на Ванче Михайлов и колко далеч са тези думи от думите на днешните политикани. И накрая да кажа това, че с това интервю Ванче Михайлов удря един истински плесник по скопските първенци и учени, понеже той е и тяхно божество. А вие чухте какво каза той за Македония.